Това е къща 3. Ето входното антре. Право напред има баня т.е. тоалетна за гости. Това е хола. Ето гледката. Тераса. Гледка към гората, към другите две къщи. Напълно завършена е къщата. Има газ, отопление на газ. Газовото котле е монтирано, заедно с радиаторите. Кухненски блок с всички необходими уреди. И горе са спалните. В следващото видео ще ви покажа и спалните. Втори етаж на къщата. Борова гора отгоре. Предпоследна къща за района в Симеоново. Фантастично място за живеене.